Здравейте, скъпи приятели на История. Благодаря ви, че сте с мен в поредицата Реакциите на историка. Не сме качвали видеа от около 2 месеца, защото се занимавахме с създаването на майсторски класове. Знаете, това е форма на обучение за български ученици, които живеят в чужбина. Започва безплатния трети сезон след 10 дни, 2 май. Ако искате да се запишете или да запишете ученици на възраст между 5 и 17, които живеят в чужбина, на линка в описанието можете да го направите. Ще се радвам наистина да се запознаем с нови участници. Благодаря на хората, които ми изпратиха видеята, които ще гледаме днес. Те ще бъдат, наближава Велик ден, светли християнски празници, а християнството и вярата в Бог и в Исус Христос са основополагащи стълбове в българщината, така че нямаха да пропуснем тази тематика. Това видео е от канала от Infographics Show. Прегледах им YouTube чанала, имат имат 12 милиона абонати, имат доста интересни видеа на историческа тематика. Второто е на Джордан Питърсън. Също ще го гледаме днес, надявам се да не стигне времето, искам да е под 30 минути видеото, но ще видим. И така, ще говоря от гледна точка на историк, въпреки че съм християнин, въпреки че съм вярващ протестант, но няма да говоря от гледна точка на вярващ, по-скоро от гледна точка на историк. Надявам се, че ще бъде интересно. Човекът, който уби Исус. Нека да видим какви очаквания имам към това видео. Би трябвало да споменат нещо за Стария завет, за разликата между Стария и Новия завет и може би за политическия процес, през който минава Исус Христос, защото то политически процес се случва чрез законите на Римската империя, която са действали в периода, в който тази историческа личност наистина е живяла. Има много доказателства, много данни, че наистина такъв човек с такова име е бил роден в тази провинция приблизително в тия години, в които пасват с описанията в Библията. Библията освен като книга за вярващи, тя всъщност е исторически източник с страшно много информация от историческа гледна точка за събития, места, локации, битки, родословия, съдби на империи. Те са описани в тази книга, която е източник за историография. И така, да видим какво ще видим в това видео. Strange, isn't it, that billions of people in the world have an image of Jesus Christ on the cross emblazoned in their minds, but the killer of Jesus, a man of utmost importance, we know nothing about, or close to nothing. We think he, or even they, deserve some attention, and after watching the show today, you'll agree. Something we need to talk about first is what crime did Jesus commit to end up on the cross? No doubt in absolute agony. The Romans might have roasted people alive in a rather large bowl. They might have executed people by having elephants. Впрочем, наистина екзекутирали са римляните, хората ги натиквали понякога в такива огромни бикове, които са били от олово, ако не се лъжа, и са правили огромни такива огньове под тях, за да може да се затопли самото теле, което всъщност е от метал или от някакъв тип желязо, не съм сигурен точно от какво, но е било доста мъчителна смърт, но дори тази смърт не е била толкова мъчителна, колкото Разпятието. Sit on their faces. But even as horrific as that sound, some Romans decried crucifixion for being cruel and inhumane punishment. No kidding. In terms of being executed, crucifixion was no walk in the park. The Romans understood very well that it could be very, very painful and humiliating, and without the help of a soldier expediting the process with a knife or a cudgel, dying could take ages. As the Roman philosopher Cicero wrote, crucifixion was the most cruel and hideous of tortures. Trust us when we say being squashed by an angry pachyderm was way better than dying on the cross, and the Romans knew it. So now the question is, what in God's name did Jesus Christ do to make the Romans want him to suffer the worst of all punishments? It wasn't as if they thought he was the Son of God and was about to put an end to all their depravity and decadence. They just thought that he was another loon who walked through the streets preaching superstitious nonsense. In Mark 3:21-22, it's written that most of his own family thought he was insane, even possessed by demons. His own brother, James, that's right, the famous disciple St. James, also believed this, though he changed his mind after the crucifixion and was eventually put to death by the Jewish authorities for refusing to deny that Jesus was really the Son of God. Some were more ready for their death than others. So what did Jesus actually do in terms of a serious crime? Jesus claimed to be the Messiah, the Savior figure predicted in the Old Testament for hundreds of years. This didn't sit well with many. Така,
Бързо обяснение каква е разликата между Стария и Новия завет. Библията, която всички знаем до днес днешен, християните използваме, има две части. Първата част е Стария завет, Стария договор, Новия завет е Новия договор. Стария договор е между Бог и на неговият избран народ, евреите. Той им обещава, че те ще наследят земята, че техните наследници ще управляват земята и така нататък. Това е Стария завет. И когато Исус Христос, който е евреен също, се появява с неговото раждане, започва и съответно след неговото възкресение, започва Новия завет, Новия договор, в който всички сме богоизбрани народи, независимо с какъв произход си, българин, италянец, гърк, турчин, италянец, французин, все тая, всички стига да имаме вяра и нали, съответните неща, които се описва в Новия завет. Но Стария завет евреите са чакали много дълго време Месия, човекът, който ще ги освободи и те са интерпретирали договора по начин, по който ще дойде човек, който ще ги направи царете на света. А всъщност Исус Христос е точно такъв човек, който ги прави такива, но те не го осъзнали до ден днешен, не са го осъзнали. Така че в Стария завет, това ще го спомена много пъти, има записки от единия пророк Исаия. Там се пише, и това е доказано исторически, че тези записки, които са от пророк Исаия, са 700 години преди Христа. В това време гръцките полиси по този начин, по който ги познаваме, примерно от филма 300 и преди това те въобще не съществували в такова голямо измерение. Първо е било започнало даже елинизирането не е, първо е почнала тази експанзия на гърците, които започвали нали, да съставят колонии из цялото Средиземноморие. Не е имало Римска империя, не е имало... Това е било много отдавна. Като историк дори го сам. 700 години преди Христа. И там този пророк Исаия описва как ще умре Исус, как ще възкръсне, описва как ще се хвалят жребий за неговите дрехи, когато е на кръста. 700 години преди реалните събития. И точно това се случва. 700 години по-късно. Много яко. Of the Jewish authorities who were especially troubled by his ever-growing popularity amongst the masses. Fearing his growing influence, they held a sham trial and then handed him over to the Romans under the charge that he was claiming to be the king of the Jews, and thus a threat to Rome's authority. At the start of his last week, Jesus rode into Jerusalem on a donkey to great fanfare along the way. When he arrived, thousands of pilgrims were there, many of whom were trading stuff at the temple. Jesus went into a fit of rage, calling the place a den of thieves and kicking over their stalls. This was because the merchants who had set up at the temple were exploiting the faith. Исус Христос е бил евреен. Той евреите вярват в Бог Яхве, Бог Йехова или нашия Бог, който също ни е вярен, Бог Баща или по-скоро Бог Отец. Те вярвали в Него и Исус е бил много, много deeply religious. Той е бил много религиозен евреин и когато е видял, че в техния храм, те имат един храм, който е бил строян два пъти се е разрушавал. Този храм е бил свято място за всички евреи. До ден днешен има останките на този храм, съществуват в Йерусалим. И когато в Йерусалим това се случва, Исус Христос вижда, че има търговски, които покваряват религиозната чистота на това място, той наистина ги изгонва от това, нали, ги изгонва всичките търговски, всичките среброуменители и така нататък. И може би от тогава вече започва да се появява като трън в очите на корумпираната, бих казал, нали, корумпираната еврейска власт. Защото какво означава еврейска власт? Юдея, земята на евреите, е била под властта на Римската империя. Но юдеите, заради различните въстания, те са били доста непокорен народ и така нататък, те имали една религиозна свобода и имали религиозни водачи, които взимали много важни решения, дори бих казал, имали някакво подобие на вътрешно управление на държавата, някакви норми, нали, не включва финансови такива, макар че всъщност и тази група се наричат фарисеи, т.е. старейшините и фарисеите са прослойка в тяхното религиозно общество. Та имало такава прослойка, която управлявала по-бедния еврейски народ и съответно те не се харесали на това, че се появява нова личност, която печели симпатиите на народа. Сега ще видим какво ще направят. Faithful pilgrims, charging exuberant prices for sacrificial offerings demanded in Jewish culture for atonement of sins. This all happened under the watch and with the approval of the Pharisees. He then went after the Jewish elders directly, calling them out for hypocrisy and their devotion to tradition instead of their duty to love. Тоест Исус Христос
директно се е опълчил на местната власт, която се е била въпреки че са в Римската империя, но голяма част от традициите, от обичаите, от вътрешните закони на самите евреи са управлявали от старейшини и от фарисеи. И тези хора не харесвали новата звезда под небосклона. And care for their fellow man. For them, this long-haired dude was becoming a right royal pain in the backside. Jesus was exposing their hypocrisy and avarice, and they didn't much like that. Those elders struck a deal with that backstabbing so-and-so Judas Iscariot, one of Jesus' disciples. Judas told them for the price of 30 silver coins, he'd betray Jesus. Cut a long story short, Jesus and his disciples later had a Last Supper, although back then it was just supper. He broke bread with the guys, told everyone at the table, "This is my body, which is given for you." He then had them all drink from the same cup and said, "This cup that is poured out for you is new covenant in my blood." Нов завет е новият завет в моята кръв. Тоест, той осъзнава, че ще страда от смърт, която е кръвопроливаща смърт. И вид самият, дори той е предсказал това, което следва. Though none knew it at the time, he was symbolically prophesizing his own impending martyrdom. Jesus also said, to some folks' astonishment, that someone at the table would betray him. Jesus understood at this point that a fair amount of agony was coming his way. And when he and the disciples were hanging out in the Garden of Gethsemane, he prayed that things would work out all right. We can't overstate how stressed he was. In fact, part of the Bible says he was so worked up that he sweated blood. Това е чисто човешката страна на Исус Христос, Синът на Бог. Въпреки че той има такова божествено естество, той е имал човешките... Бил е човек и той се е страхувал. Дори аз за първ път чувам за това нещо, че това да се поти с кръв. Аз мислех, че е някакво... Когато съм чел Библията, си мислех, че е някаква хипербола или някакво преувеличение на нещата, не е буквално. А реално има такъв медицински термин хематохидроза. Вау! Даже е сложно да се каже, но ето Исус е имал тези проблеми. Той е имал същите тези същите тези съмнения, които ние имаме за различните неща от нашето ежедневие. That can actually happen if the fear is bad enough. It's called hematohidrosis. Jesus wanted God to release him from this terrible fate, but in the end accepted his lot. Judas betrayed Jesus by kissing him on the hand, the infamous kiss of death, and so showed the temple guards who they should arrest. Those guards were working for the chief priests. As you know, they were all miffed about Jesus calling them out as hypocrites. One name that comes up in the Bible is the Jewish high priest named Caiaphas. He hated... Тоест босът им е Каяфа на тези първосвещеници, тази прослойка фарисеи, старейшини, които управлявали еврейския народ в рамките на Римската империя. Jesus for exposing all the wrongs, and so he plotted to have him killed. Not all the elders agreed with this, but then this guy Jesus had been stirring the pot somewhat. Jesus was a rebel, and he was hurting their power, so they agreed he had to go. Зависи, той не е бил бунтовник. Тук много не съм съгласен, защото какво значи, че е бил бунтовник? На много места в Новия завет се обяснява, където се обяснява за живота на Исус Христос, той не се е бунтувал, той не е искал тяхната власт, т.е. той не е бил бунтовник, не би казал, че е бил бунтовник. Да, той е отричал тази власт, която е била на евреите, но той не е отричал официалната политическа власт, както и ето тук виждам, може би това е Пилат, да, ще стигнем до политическия процес, където той няма да бъде категоризиран като бунтовник. Така че, да. After a trial, the elders handed him over to the star of today's show. This man was named Pontius Pilate. Pilate was the guy that signed Jesus' death warrant. But why would the Romans want Jesus dead, seeing as all he was accused of was getting on the nerves of some dodgy Jewish elders? What did the Romans care about this? Well, historians now say the Romans didn't want this rogue Jesus upsetting the apple cart. Jesus had been a troublemaker. The Romans wanted harmony. The Jewish people were known for being rebellious, and they sought to placate the Jewish religious authorities in order to calm the region. To say this was faulty thinking is a huge understatement. But then we have hindsight. Still, Pilate, the governor of Roman Judea, knew that anti-Jesus Jews were making a mountain out of a molehill. After all, what had this Jesus fella really done? Maniacs preaching weird stuff in the street were to a penny, thought Pilate. He wanted no part in killing Jesus. But by not doing that, he was going to make a lot of folks mad. Pilate didn't want riots in the streets, so he decided to wash his hands of the matter. This is a bit from the Bible.
When Pilate saw that he was gaining nothing, but rather that a riot was beginning, he took water and washed his hands before the crowd, saying, "I am innocent of this man's blood. See to it yourselves." Pilate was basically trying to get out of it. Had he not crucified Jesus and some people had lost the plot, he'd very likely have been fired. He could have stopped the crucifixion if he really wanted to, but he didn't want to lose his cushy job. But this wasn't the Dark Ages. Jesus had to go to trial first. Before... Да, съда сега ще видим какво решават под съда. Но иначе политически Исус Христос не е бил, личността му не е била противник на римската власт, защото има едно място в Библията, където са събрали много, даже то не е едно място, много от различните Евангелия е описано това, нали? Как са събрали много старейшини, фарисеи и са отишли при Исус и са му казали, искали са да го подведат, да го накарат той да каже нещо против римската власт, за да може да го заловят, да имат доказателство против него, за да може директно да бъде убит. И били много хитри. Отишли при него и са му казали, нали, учителю, ти си мъдър, ти знаеш всичко, казваш, че си сина на Бог, да те питаме ние едно нещо. Трябва ли да плащаме евреите, да плащаме данък на Римската империя? И това е много по-дълъг въпрос. Защото ако той е кажал не, т.е. не, няма да плащате данък на чужденците, на тези, които са напоробили, те веднага щяха да имат право да отидат при Пилат и при който е управника в конкретния град или област в Римската империя и да кажат, че има човек на име Исус Христос, който отказва и който насърчава хората да не си плащат данъците на властта, което би било имидият, т.е. внезапно щеше да изчезне Исус Христос от лицето на земята или всеки, който, нали, проповядва, че е против това, нали, Римската империя да събира своите данъци. Но Исус Христос им каза много добър отговор. Той им каза, донесете ми една монета. Кой виждате на чие лице, чие е образът на тази монета? И те му казват на Цезаря, т.е. на управника на Римската империя. Той каза тогава Цезарото на Цезара, Божието на Бог. И като по този начин той заобикаля изключително умно и дълновидно, той успява да заобиколи капана, който са му поставили евреите. И с това всъщност той доказва, че няма нищо против римската власт. И въобще до ден днешен в християнството това съществува, че човек трябва да вярва, нали, освен да вярва в Бог и така нататък, трябва да спазва законите на държавата, в която се намира. Before that, Pilate looked at Jesus and in a roundabout way said, "This guy's so-called crimes don't come under my jurisdiction." So Pilate sent Jesus to Herod. Herod looked at... Ето виждате, дори управник от рода на Пилат, който е убивал, предполагам, десетки хора, че може би повече е осъждал на смърт и това е било тогава да убиеш някой е било така, смисъл. Убиваш, изчезва друг човек, смисъл. Процеси, особено в този период на античността, където човешкият живот има страшно малко значение. Римски управник, въпреки че хора са го насъсквали, влиятелни хора са го насъсквали да убие Исус Христос, той не е искал и го праща пред друг чиновник. Но това е част от политическия процес. Jesus and said, "You ain't no major criminal." So he sent him back to Pilate. Jesus had become a hot potato. Pilate was now stuck with him though. We'll come back to this thriller very soon, but first, who was Pilate? Prior to becoming governor, he was kind of a knight belonging to the Samnite clan. Да, той Пилат е бил реална личност, доказана историографията. Тук даже се говори от клана на някакви съмнити, предполагам някакъв клан или по-скоро някакво политическо движение в състава на Римската империя. As with many things we're discussing today, the matter of this life's history is up for debate. But it said Pilate was probably pretty good with a javelin and went on to be a successful military man. You don't become a Roman governor for nothing, though. Pilate was skilled, educated, and likely had a lot of connections. So after holding some kind of... Вижте, това е цялата Римска империя в червено. Представете ли си колко огромна държава е била? И това тук, което е с черното отбелязано така затъмненото, това е Юдея, където живее Исус Христос, където живеят евреите. Забелязвате ли колко малка провинция в лицето на цялата империя? Тази провинция е била най-бедната провинция от всички тези, може би една от най-бедните, добре, в цялата Римска империя. И как едно събитие на някакъв човек от бедна провинция, пък Исус Христос израства в една провинция Галилея, която е вътре в Юдея, тя пък от своя страна пък е най-бедната провинция най-бедното градче в Юдея, как един обикновен, нали,
като изключим божествената му страна, не че желая да се изключва, но говорим, нали, чисто от гледна точка на историографията, как един човек може да преобърне целия свят, независимо в какво състояние си, откъде идваш, важното е къде отиваш. Military command, he greased Запишете си го това някъде, последното беше много силно, много оригинално. a few palms and ended up with his gig as the governor of Judea, today the home of the West Bank and Israel. A long way from Rome for sure, but Roman tendrils back then spread far and wide. Remember, the Romans were pagans. The Jews, on the other hand, believed in one transcendent God compared to the Romans' many gods. Sure, there was a fair bit of persecution going on, but there always is, but the Romans also embraced religious tolerance for the folks it ruled over, so long as they paid their taxes, of course. Nonetheless, it's written that Pilate was roundly disliked by the Jewish elders, with one reason being that he insulted their beliefs. This also led to added pressure when Jesus was in his hands. It's sometimes written that Pilate was a bit weak this way, someone who just bent to pressure from the mob. Again, you must remember there are lots of different versions of what happened. One of them has some dialogue between Jesus and Pilate that sounds like the yes or no game you all played as kids. Pilate, are you the king of the Jews? Jesus, you've said so. Pilate wasn't going to get him on the first question. We rather like the dialogue from Martin Scorsese's movie, The Last Temptation of Christ. Pilate, it's one thing to want to change the way people live, but you want to change how they think, how they feel. Jesus, all I'm saying is that change will happen with love, not with killing. Pilate, either way, it's dangerous. It's against Rome. It simply doesn't matter how you want to change things. We don't Някакъв диалог от някакъв филм на Скорсезе, който не съм гледал. want them changed. You may laugh at us using a movie dialogue, but those lines are based on the general gist of what might have happened. Pilate very likely didn't hate Jesus, but his hand was forced. In fact, most accounts have Pilate feeling rather sorry for Jesus. Pilate said, "I feel no guilt in him." Still, he had to placate those angry folks outside who Jesus had called every name under the sun. Pilate had to do something, so then, acting a bit spineless, he put a question to the crowd, aka the easily offended angry mob who wanted Jesus Christ's mouth cancelled once and for all. Pilate asked them, should I crucify Jesus or this other bloke, Barabbas? Barabbas was also in Roman custody at the time. We don't know what he had done. Тук е момента, в който Пилат отново се опитва да избегне да наложи смъртно наказание на Исус Христос, като предлага неговата замяна с някакъв, т.е. предлага него или един друг Варава, който е описан като бунтовник, истински бунтовник, който двамата да бъде освободен. Пита тълпата. Много, самия факт, че Пилат, човек на римската власт, толкова много време отделя за този процес, доказа колко важен е бил този процес. Although in the Bible Matthew says that he was notorious and was likely behind a bunch of riots. The Romans hated riots, protests, that kind of thing. The Jewish elders, meanwhile, had been skulking around the crowd, whispering in people's ears, saying something like, Jesus, choose Jesus, the one with the beard and the long hair. Choose him, he's bad. Repeat back to me, Jesus. They chose Jesus, even though Barabbas was arguably a troublemaker of a higher degree. Pilate was like, damn, but at least he could kind of blame the crucifixion of an innocent man on the crowd. Now, we're sure you appreciate the term to wash your hands of someone or something. In one account, Pilate looked out at the maddening crowd and shouted, what should I do with him? Like a chant from WrestleMania, the crowd screamed in unison, crucify him, crucify him, crucify. In another account, it says Pilate even thought about releasing Jesus, but that would have provoked the ire of the elders and basically forced the Roman Empire to get tough on Pilate, which would happen. Тоест Пилат е бил в една ситуация, в която са му били вързани ръцете до някаква степен. По-скоро се е страхувал, от друга страна е нямал и голям избор. Т.е. ако е освободил Исус Христос, щял да бъде, може би щял да има бунт, защото старейшините, които пък просто завиждали на Исус за популярността и за това, че той ги и са го мразили, за това, че той вижда корупцията в тях, не че иска да вземе тяхната власт в никакъв случай или да ги управлява, но просто от хейт, от омраза са го карали Пилат да направи това нещо. Пилат, разбира се, не го е интересувал много какво мислят купчина възрастни хора, старейшини, ако ще да са, но е знал, че Юдея, евреите са много бунтовен народ и много често се вдигали на въстание, на бунт и очевидно е искал, не че го бърка, че евентуално въстание, което би могло да се случи, ако беше освободил Исус, не значи, че ще по някакъв начин на римската власт да бъде застрашена в Юдея, защото както и има едно въстание 30-40 години след тези събития, където евреите са
Въстанието е потушено в кръв. Последното им въстание е потушено в кръв и всички евреи са изгонени от днешен Израел. И затова много евреи има по целия свят, но това е друга тема и след това започват да се завръщат в родните си места и така нататък. Но до някъде го е било страх, до някъде искал кариера, пък не искал поредния бунт, не му се занимавал, не знам какво е било, но очевидно, че е взел грешно решение. But anyway, as you'll see. In this story, a Jewish elder then said to Pilate, if you let him go, you disobey Caesar. Anyone who claims to be a king opposes Caesar. The elder was basically inferring that taking sides with Jesus would really work out badly for Pilate. Pilate then went to the crowd again and shouted, "Shall I crucify your king?" The chief priests shouted back, "We have no king but Caesar." Talk about kissing someone's behind. The elders probably despised Caesar, and they were actively at odds with pagan beliefs, but anything to get rid of the man who called them out for their hypocrisy. So now, complicit in the murder of Jesus Christ, we have backstabbing Judas, we have some slighted Jewish elders, we have a spineless Pilate who admittedly was between a rock and a hard place, and we have the angry mob who Pilate cravenly asked to make the decision for him. But Jesus was still alive at this point, so who put the nail in the coffin, so to speak? Who actually physically executed Jesus? You can be sure none of the aforementioned folks wanted blood on their hands. After all, Pilate had just washed his. Jesus was sentenced to various humiliations before he met with the dreaded cross, including a hefty amount of scourging. That's whipping to most of you, but with a whip embedded with sharpened bits of metal. Some sources say Jesus must have been close to death after such a vigorous whipping, but he still survived and made it to the cross. The cross used was likely a crossbeam, as featured in many churches today. Nails might have been used to hold him in position, although that's something that's also been debated. Various parts of the Bible say Jesus said things on the cross such as, "I'm thirsty." Or a much more moving account says he said, my God, why have you forsaken me?" And there is arguably the most beautiful thing he said, "Father, forgive them, for they do not know what they are doing." But who are them? Some of the artistic interpretations show quite the crowd at the crucifixion, made up of Jesus' supporters, Roman soldiers, and as always, the ubiquitous mob. It's thought that it was Roman soldiers who drove the nails in, while another soldier may have pierced Jesus' side. Some of them were likely still mocking him, saying sarcastically, "Ooh, the king of the Jews." One version goes, when the soldiers had crucified him, they threw lots to decide who would get his clothes. Another... Това са жребия, както много други неща, които Исус прави, но това са жребия, сега ми изкочи. Е било предсказано от пророк Исаия 700 и... Той е живял около периода около 740, там 750 до 702 година, ако не се лъжа, преди Христа, говорим преди Христа, това са 7 века преди Христа. Той е казал, че ще се хвърли жребий за неговите дрехи. И наистина се случва. И този жребий се хвърля от римски войници. Said the soldiers played with dice to see who got his clothes. That's because before they killed him, they stripped him. So, we don't really know who delivered the coup de grace. Historians say with so many beatings and whippings and then the nails, or even without the nails, Jesus would have died from cardiac stress pretty quickly or from asphyxiation. As for Pilate, who is usually said to be the man that killed Jesus, he eventually ended up in court for slaughtering some Samaritans. Let's just say that things didn't go too well for him once Emperor Caligula came to power. His downfall could have been the work of God's wrath. But again, that's just one take on the long, complex tale that is history. Много интересно видео, на мен ми хареса. Реално тук се говореше за самия процес и за това кой наистина го убил и така нататък. Важното е какво е, че Исус Христос е възкръснал на третия ден след своята смърт и ни е дал възможност ние да се наричаме християни 2000 години по-късно, което е нещо много яко и много красиво. Така, беше окей видеото. И сега ще видим второто на Джордан Питърсън. И така да видим. Казаха ми, че ще бъде по-чувствително. What can this possibly mean? Well, Джордан Питърсън е уважаван философ, психолог, наистина доста нашумял, особено в TikTok има доста негови видеа. Тук, ако не се лъжа, е на Джо Роган, най-известният подкаст в света. Струва милиарди долари. Да видим какво е казал тук. I was thinking about that in relationship to imagery of the crucifix and the story that surrounds it. So Jung thought that the Passion story was archetypal because it's a limit story.
like this debate at Oxford. You cannot write a more tragic story. It's impossible, technically. Why? Well, because it's a story of the aggregation of everything that people are afraid of. So there was no death more painful than crucifixion. That's why the Romans invented it. It was to punish political miscreants. It was the slow, agonizing death by suffocation, essentially, and dehydration and exposure. It's extraordinarily painful. Okay, so that sucks. That's pain, man. Plus, you know it's coming. That's part of the story. Plus, your best friend betrayed you into it. Plus, your people turned against you. Plus, they're led by a tyrant who doubts truth. Plus, you're a victim of the Roman Empire. Plus, you're completely innocent. Plus, everybody knows it. Plus, they choose a criminal to be released from this experience instead of you, even though they know he's a criminal and they know you're innocent. Вау, като казва плюс това, човек се замисля наистина. So, and you're young, and you've done no wrong, and all you've done is help people. So it's a limit story. Okay, so then you think... Вижте как са били облечени тези фарисеите, за които говорих еврейските старейшини. So it's a limit story. Okay, so then you think, we've been looking at that limit story for 2,000 years in the image and in the story. What are we doing? Well, you're supposed to visit the stations of the cross, let's say. Okay, here's the idea. You hear the crucifixion story and you play with it. Who are you? Maybe if you're female, you're Mary, and why is that? It's the Pieta, because you have to offer your children to the destruction of the world. That's female courage. That's the mother that doesn't hold her child back. It's like, go out to what? Eventually your death and destruction. Go out, leave me, be in the world. That's feminine courage, man, to let her baby go. You're Pilate. You doubt truth, but you'll go along with the crowd. You're Judas. Български актьор Шопов, ако не се лъжа, казва, много добра роля играе Пилот във филмата. Because you betray your best friend. You're the mob. You're the criminal. All of that, that's you. Тук той говори за това коя страна може да избереш или коя страна може един човек да бъде в цялата тази история. You look on all those things that you hate and are terrified by. That's not a snake. It's like the worst of all possible snakes everywhere. That's what you're looking at. And what do you see? You see death, you see destruction, pain, terror, tyranny, frailty, betrayal. Look harder. Look harder. Look harder. What do you see? The death and resurrection. You look far enough into the abyss, you see the light. Well, колко яко са измислили това с гроба, как е възкръснал. That's the story. That's the connection between those stories. And this unbelievably strange thing is that connection exists. It's like there's the strange story of the serpent in the desert, and we know that story is 3,000 years old, something like that. We know that. And then we know perfectly well that Christ said that he was allied, that his image was allied with that snake. That's written down. And even if you don't believe in the historical reality of Christ, someone still made that connection. Да, тук казва, че в едно от Евангелието се говори, че както евреите много пъти са издигали смия и са издигали други божества, освен, нали, Бог Отец, така те ще се отвърнат от тези свои пътища и ще издигнат образа на Исус Христос. И това се случва хиляди години по-късно. Ами благодаря ви, че бяхте с мен. Надявам се, че беше интересно. Надявам се, че беше готино и така. Пращайте ми видеа за следващите клипове, които може да гледаме, т.е. линкове към българска история, към такива с християнска тематика, може и световна история. Отворен съм за всякакви предложения. Благодаря ви и до скоро!